Здравейте, приятели, аз съм Айхан Инфая и днес ще ви разкажа за филм в жанра трилър от 2014 година с название Азбуката на смъртта. Във филма се разказва за историята на жена, която е била бременна в продължение на 13 години. След всички тези години цялото ѝ тяло е поето от новородилното дете и детето продължава да живее, използвайки майка си като своя кожа. Филмът започва в къща, в която живеят двамата наематели, мъж и бременната му съпруга. Изглежда, че мъжът на име Тай напуска града и изоставя бременната си жена. Жената е ужасена и се страхува да остане сама. Тя моли съпруга си да не се тръгва, но Тай уверява жена си, че ще се върне на време, за да успее да стигне за раждането на бебето. Преди да се тръгне, мъжът оставя буркан с лекарство на жена си, за да не се налага да работи, докато не се върне. Той казва, че буркана ще изстигне за няколко години. След това се тръгва и изоставя жена си. Съпругата търпеливо чака съпруга си няколко години и се вкопчва в надеждата, че той скоро ще се върне. Тя продължава да приема лекарства. Изминават цели 13 години, откакто нейният съпруг я е изоставил. Буркана вече е празен и в цялата къща е огромна бъркотия. Детето вече е пораснало и е станал тинейджър. Тя дори може да говори с него, но той все още е в утробата й. В резултат на това, коремът й става твърде голям и тя вече не може да ходи, така че тя се предвижва, пълзейки из къщата. Тя не е вземала душ от 13 години. Един ден внезапно тя чува някакъв шум извън къщата и се завлича към него. Мисли, че може да е съпруга ти, но когато стига до входната врата, разбира, че това е котка, която хваща и започва да я реже. В същото време жената говори на своето дете, а детето споменава колко е уморено от една и съща храна и продължава като споменава раждането си. Майката казва какво ще прави, ако след раждането детето го остави съвсем само. Жената явно се чувства самотна, затова детето се опитва да утеши майка си. Жената обещава, че детето ще се роди веднага след завръщането на съпруга си. По-късно същата нощ жената не може да спи от болки в корема. Тя се опитва да достигне до лекарството, което съпругът е оставил, но скоро открива, че то вече е празно. Усещайки мъката на майка си, детето отново споменава да я пусне от корема си. Не искайки да загуби връзката си с детето, жената го моли да не се тръгва, но детето излиза, за да спаси майка си. Тя изхвърля мъртвото дете, пречиства се, подрежда къщата и се радва на живота сама. Една сутрин, докато си прави чай вкъщи, съпругът й внезапно се прибира. Тя задава няколко въпроса, но той отказва да отговори. Междувременно той очаква обяснение за плоският й корем. Жената му разказва как е загубила детето им, при което той й предлага отново да започнат да пробват. Жената признава, че не иска да повтори цикъла, но му позволява отново да прави каквото си иска. Вторият филм е за тинейджърка на име Сара, която случайно се е озовала до градският басейн в своят град. Виждайки, че наоколо няма никой, тя решава да отиде да поплува, но не забелязва малкият ван, паркиран до басейна. Тя излиза по бикини и започва да се съмнява в своето решение. Още елементи около басейна подсказват, че Сара не е единствената в басейна. Когато Сара най-накрая влиза в басейна, оттам излиза мъж. Това е достатъчно тя да се откаже. Но изведнъж три тинейджърки идват и започват да й се подиграват. Те са започнали да я обиждат и обвиняват, че не им е разказала за новият си приятел, имайки в предвид мъжа в басейна. Безизходната Сара влиза в басейна с цел да заглуши гласовете им. На дъното на басейна има мъж, който е вързан и е с запушена уста. Сара не успява да го забележи. Когато тя внезапно излиза от басейна, тя не вижда тинейджерите, които по-рано са се подигравали с нея. Тя се успокоява и се отпуска. И тук внезапно на нея хвърлят мрежа, който затруднява дишането й, тъй като главата й е заклещена. Сара се опитва да излезе от мрежата. Тя отчаяно моли за помощ една от своите приятелки. Оказва се, че Сара и Клаудия са били най-добри приятелки. Сара продължава да моли Клаудия за помощ, но вместо това Клаудия събира дрехите й и тръгва с другите тинейджърки. Сара е нямала друг избор, освен да върви по главният път по бикини. По пътя тя среща група тинейджери, които я наричат по име. Те спират и нападат Сара.
В опит да се измъкне, тя тръгва по друг черен път. Докато се спуска по новият маршрут, Сара забелязва бял ван, много подобен на този, който по-рано е видяла паркиран до басейна. Тя го подминава. След това собственикът на вана излиза от него и изглежда носи чувал с някакъв труп. След това шофьорът на вана пресича пътя и спира точно пред нея. Поглеждайки нагоре, тя вижда, че това е този мъж, който е срещнала в басейна. Докато тя все още се чуди, този мъж изхвърля дрехите от автомобила. А в същото време тя забелязва, че в багажника е окървавената Клаудия, плачеща и молеща за помощ. Сара е много оплашена и си мисли, че е следваща жертва, но мъжът не прави никакво движение към нея. Сара маха на мъжа, насърчавайки го да продължи по пътя си. В резултат на това човекът се тръгва. Когато човекът изчезва от погледа й, Сара се облича, взима телефона си и набира номера на полицията, но в крайна сметка тя решава да не помага на приятелката си и вместо това се пуска музика и се слага слушалките. Третият филм започва с кадри на луксозна компания, където всички вървят с черни чанти и говорят колко прекрасен е животът, очила, балони, дори черна кучешка риза с буквата Ю. В следващият кадър забелязваме мъж на средна възраст, който всеки в компанията го гледа със странен поглед. Въпросният господин се е забързал и случайно събаря един от стелажите, в резултат на който се включва алармата и всички го заобикалят, за да могат да го сканират със своите смартфони. Скенерите показват, че е дефектен от ниво 6 и скоро пристига робот-полицай, който забива стрелата в него и го отвежда вътре в себе си. Докато всички гледат щастливо, роботът бавно започва да го изгаря и накрая от него не остава нищо. Всички от публиката си оставят чантите и започват да ръкопляскат. Сякаш роботът е направил нещо гениално. След това всички си вземат чантите и се тръгват. Четвъртият филм започва с един куршум. Двама мъже и една жена седят в тъмна стая. Тя взема револвер, който има един куршум. Опира го в главата си и стреля. За щастие, тя оцелява. Човекът с очилата и повишава тон и обяснява, че трябва да държи оръжието под правилният ъгъл. В противен случай може да оцелее. Мъжът пие вода и е много притеснен за живота си. Но той също има късмет и оцелява. Другият мъж на име Михаил споделя, че има 25% шанс да почине. Той стреля без да се замисля и за щастие оцелява. След това е редът на жената. Тя стреля и оцелява за пореден път. И изведнъж те започват да чуват някакъв шум извън къщата. Мъжът бързо взема пистолета и го пъха в устата си, но за пореден път той оцелява. Идва ред отново на Михаил. Вече е ясно на 100%, че той ще е жертвата. Той се сбогува с жена си, целуват се и той става на крак, за да натисне спусъка. Но точно в този момент някой застрелва жената. Но определено не е Михаил. След това двамата мъже започват да чуват как тези странни звуци извън къщата се усилват. Не е известно кой идва, кой е застрела жената и дали всичко е било нагласено. А долу в коментарите споделете кой филм ви беше любим. Би ми било интересно да чуя вашето мнение. А ако видеоклипът ви е харесал, не забравяйте да го споделите в социалните мрежи с ваши близки и приятели. Аз бях Айхан Фая. Очаквайте съвсем скоро много нови и интересни видеоклипове. Чао, приятели, и до скоро!